čisto. Ja, zato bi pisao nešto mnogo interesno. Gdje je ta zagodina, vjavke ne poslušite. Da! Mnogo interesno, zašto to? Čuđetata je na meni kazao poslušite. A skazao je, ne može vsički deta da su bili toliko poslušni i zato ih da provere lično malo preti koledite praznici. Така prave na okolo svečka obiколка, za da vidi sluškali li su всички деца. И да ви кажа, чуджетата изобщо не са ви излъгали. Всички дечица се оказа, че много били слушали тази година и аз за това реших така по-рано да им подаря някои подаръци, пък ще има и повече нататък, сигурно в коледната нощ, в телката. Имате ли всички елхички удачи? И тук сте украсили много хубава елха. Много ви харесва. А сега да ви питам друго. А вие подготвили ли сте се за мен? Да! Научили сте песни? Няма на Алекс, няма. Той не е играл на Алекс. Ще ви покажете ли сега? Да! Да, дядо Коледа, ние знаем, че трябва да се потрудим и тогава да получим своите подаръци, нали деца? Затова сега малките дечица да станат най-напред, да изпеем песничката за Мечо си облече, топлото е лече. Защото не само децата и животните празнуват Коледа. Айде, станете всички, малката група да стана. Готови ли сте? С най-силните и хубави блъщета да изпеем за дядо Коледа, за Мечо си облече, топлото е лече. Готови ли сте? Да! И дядо Коледа е с такава шапка, като нашата шапка. Да, браво. Ето това, Тонче. Готови? Хайде. И Мечо се облече, топло. Дядо Коледа, нашия танц за джуджетата. Хванете се на влакче, бързо всички. Хванете се на влакче, бързо джуджета. На влакче, бързо всички, на влакче. На влакче, не развалите влакчето. Тихо. Дядо Коледа ви гледа. Хайде бързо джуджета на влакче. Чакай ме. На влакче, без да късате влакче. Хайде, хванете се на влакче, бързо. Хайде, хванете на влакче. Хайде сега. Кой ще е първи? Хайде, дай ръчичка. Хайде, да, готови сме. Thank you.
сега е ред на голямата група да покаже какво може. Заповядайте за танца. Я по полю, запрестись, какая вечер, я...